Здравейте, приятели! Аз съм Симона и в днескашното клипче ще ви покажа моите балсами за устни. По принцип, балсамите ми за устни стоят в първото чекмедже. Това балсамче стои тук, във второто, а тези стоят отделно. Сега съм ги наредила, за да мога да ви ги покажа. Нека да започнем. Първо ще започна с балсамчетата, които са най-отгоре. Малко ми се бе гърба. Този е най-Fair Lip Balm, който имитира EOS, който фактически имитира Flormar, Sephora, Ushas и EOS. Всички, които ги Flormar, Sephora и Ushas имитират EOS и този имитира EOS. Имам два лип бътъра, ако сте ми гледали клипчето. Единия е с боровинка, който предлагах сега на ивето, а другия е с кокос. Миришат много хубаво, няма да ги отварям. Продължаваме с чекмеджето. Ето така изглежда на пръв поглед. Не се вижда много хубаво. Първо ще започна от Baby Lips, които имам. Ето този първия, който е Pink Punch. Много хубав цвят има той. Надявам се тук светлината да е по-добре. Никога май не съм снимала на бюрото, ето така изглежда. Ще ви направя и колекция книги. Cherry Me. Следващия Baby Lips е Cherry Me. Доста хубав цвят, това ми е фаворит на второ място. Може и да не ги случвам, защото доста ще ми се намаца ръката и клипът ще стане много дълъг. Hydrate, който е бял, безцветен, хидратиращ, много хубав. Любимеца ми от няколко часа е този Baby Lips на Dr. Rescue серията. Той се казва Pink Me Up. Pink Me Up. Така изглежда той. Цвят има. Малко съм го окестрила от една страна, но той много бързо се топи, защото е твърде горещо и го оставих тук. Той има ментол, като си го сложите на устните, ви мириш на мента и малко ви запарва устните. Това е много хубаво лечебно свойство. Имам от доста време си мечтах да имам балсам на Himalaya Hair Balls или продукт на Himalaya Hair Balls, тъй като аз нямам продукт. Имах една малка пастичка за зъби, която ще видите в изхабени продукти. Този е с какаово масло. Пишете ми долу в коментарите дали има с кокосово масло. Доста хубав цвят. Не е нищо особено. Единственият ми Fruit Shine на Nivea с праскова. Ивето каза, че в Лили имало само Fruit Shine с Watermelon, с диня или този Baby Lips. Само тези два, последните са останали. Аз реших да взема Baby Lips, защото не защото много го искам, никога съм го нямала. Бих и казала да е Fruit Shine, защото не исках Fruit Shine с диня, защото има вкусна краставица и не ми харесва въпреки. Това е на Butterfly Beauty Balm с кокос. Доста малко ми остава до тази чертичка, където е... само това ми остава. Така, затова ще го оставя така. Накрая ще ви казвам цени. И като имам доста балсами за устни, ще запълня тези вече меджета, защото тук вече няма място. Следващия е на Хармония, който е с диня от Яна. Казва, че много бързо се разтапят и са много ужасни, но така, на Хармония, както казаха, че много бързо се развалят опаковките. Добре, това вече е вярно. Ето, почна да се отлепя. Така изглежда балсамчето. После ще казвам ценички. Свършихме с балсамите. Сега имам два гланца на замръзналото красо, но този е почти изхабен, защото мириш на хубава дъвка.
бял, а този много малко съм слагала, един-два пъти, защото миришна гадна оливка, много тежка. Не гадна, много тежка. Доктор Ден. И последното нещо, което имам за устни, е това червило, което е на Hand Fend, липстик, шини, което е много старо розовичко, но е хубаво. Сега ще казвам цените. Това струваше 1 лев, с червилото го купих. Либотерите при нас във Варна са по 3,50, беби липсовете са по този хвана са по 4,70. Това го купих от Ловеч на Хималая 2,75 и тук е 2,75. Фрутишайна струва 3,50. Това струваше 98 стотинки. Това е 1 лев на Хармония. Двата бляска не знам колко струва, защото ми подарък. И червилото струва 1 лев. С павсама. Да, хора, това беше клипа искани от вас. Надявам се да ви харесал. Ако е така, дайте един thumbs up и се абонирайте за канала. Чао и до нови срещи!